Здравейте, приятели, часът е 20:53 минути. Ето, 20:53 минути. Вънка няма абсолютно никой. А аз съм гладен. И отиваме до бензиностанцията да си купя един хот-дог и да ям. Така че гледаме до край клипчето да видим какво се случи. Нямам никаква представа, наистина. Тръгвам. Приятели, както казах, вече часът е 3 часа и 4 минути. Сега ще ви покажа. Ето на лайв съм и часа е 3 часа и 4 минути. И съм в една бензиностанция, на която дойдох да ям един хот-дог. Така, отиваме, си поръчваме един хот-дог и идваме да го пробваме. Така, приятели, взехме си един голям хот-дог и една водичка изворна. Отиваме да ядем в колата в 3:30, 3:10 през нощта. Тук има хубави коли, Мерцедеси, БМВ-та, Аудита. Какво да правим? Много хубаво мирише. Така, приятели, ето това е хот-дога. Голям е. Какво пише? Приготвен с внимание пише. Кремвирше е Луканков. Водичката ми е подарък от едно момиче, там къде работи на бензиностанцията. Благодаря ти, момиченце, за водичката. Ето го хот-дога. Доста голям, наистина. В 3 часа и 12 минути през нощта ядем хот-дог, защото съм гладен, не съм вечерял. Хот-дога е с 3 вида сос. Кетчуп, майонеза и горчица. Обаче те са на дъното, после ще ви ги покажа. Хубав е. Не мяза на хот-дога от Kaufland. Оно и с парченцето е толкова хляб. Това е хот-дог, гледайте. Много хубав. В колата съм и ям, защото съм много гладен. И сега ще пинем малко водичка. Никога не оставяте парченцето хляб, което ви остава, защото не е хубаво. Шуйте си винаги хлебчето. Много хубаво. От глад не мога да заспа. Най-лак се чутим да спя. Добре, хора. Бъдете живи и здрави. Благодаря за вниманието. Хората, които ще ме гледат през деня, добро утро. Хората през нощта, спокойна вечер. Всичко най-най от мен. Аз съм добре. Напълних вече шкембака, тумбака, червата. Всичко е наред. Чувствам се добре. Учам да спя, защото часът е 3 часа и 16 минути през нощта. Надихере се. И агаби соломена. Надихере се. Айде, лека нощ. Целувки на всички. И благодаря за водичката. Лека вечер.